Намираме се в старият Газиантеп. Точно зад мен може да видите крепостта, Антепската крепост. Станови тук, казвам се Деница Викиджо и живея в град Газиантеп, югоизточна Турция. В днешното видео ще ви покажа какво хапваме от сутрин до вечер. И започваме с закуската в Пешвахан. Елате! Шеджит! Hello guys, it was cheap in the past. Now they made restaurant, very nice, great restaurant. We're gonna have breakfast now. Мястото Пешвахан, където се намираме в момента, се използва основно като ресторант. Сутрин до обяд до 1 часа се предлага закуска, класическа традиционна закуска в Турция, в която ти носят много малки чиники с различни неща, сега ще видите. Отделно това се използва като ресторант, подходящо е за културен туризъм, туристи идват тук. Интересно, тъй като, както видяхте, се намира в миналото, е било пещера, последствие се изгражда като хан. Има също така възможности за настаняване. Има хотелска част. Това е извара и вътре има свежи подправки, също така и сухи подправки. Това е масло, сладко от кайси, а това бялото, чакайте да видим Хасан дали знае на български, кое как се казва. Знаеш ли? Окей. Хайде да видим. Извара, да. масло, Да. сладко от кайсия, Да. каймак, Чакай, това бялото какво е? каймак, Да, млечен каймак. зелени маслини, специално от Газиантеп, Да. салата, Да. бяло Сирене. сирене. Това е сирене също специално от Газиантеп. Да, видяхте, те го заливат с гореща вода. Така умекват, тъй като С гореща вода. те го държат сухо. Тоест държат го, за да задържи по-дълго в сол и е твърдичко такова. Това е мед, Маслини, черни маслини, зехтин. Това е Чакай да го покажа на светлината, че не се вижда. Смесица от подправки, вътре има най-много кимьон и сусам. Ето вижте и хлебчето просто, душичка. Идва и горещата чиния. Покажи хлебчето отвътре, че е празно. Боже, удобно ги остежда това. Да. Да. Дойде и новата порция с горещите чини. Това са омлет, това е интересно, това е нахут. Чипи. Нахут, който е сготвен и в Турция го ядат в хлебче. Тук имаме чиния с пържени картофи и Мекичка. бюрек. Бörek или мекичка? Мекички. Ето тези са турски мекички. Или... Да, прилича на донат, но всъщност е просто бухтичка или мекичка. Ами това е. Hepsi bu değil mi? Evet. Bu şekilde. Това е. Този ресторант предлага така закуската. Yumurtası И ama това е за двама души официално.
Donatın hali ama sadece çikolata yok içinde ve dışında da. Şöyle. Sadece. Öyle. Hadi başlayın. Kızım yumurta ye. Само искам да обърна внимание на този нахуд. Както казах, той е сготвен. Обикновено се вари с кокали от агнешки кокали или телешки кокали, определени подправки. И става много мекичък и вкусен. И това е добавена алтернатива за хората, които са вегетарианци или, например, ако искате, макар че да, няма месо, но ако се е варял в кокали, не става, но разбира се, може да се вари без костен бульон. Добра алтернатива за хора, които не ядат месо. Много е вкусно, наистина. И сега да ви покажа как се яде въпросния захтер. Първо потапяме хлебчето в зехтин и след това в подправката захтер. Няма такава вкусотия, страхотна е. Тези маслини, както казваме, са специални тук за района на Газиантеп. Мисля, те са по-различни. И ако се интересувате, имам едно старо видео, в което говоря специално за тези маслини. Също така, там сме с свекърва ми, отиваме, купуваме ги директно на пазара. След това те там на пазара ни премахват постилките. И след това към края на видеото показвам една интересна рецепта за един вид баничка или по-скоро вид хлебче с маслини. Ако ви е интересно, може да видите видеото, ще го кача тук някъде горе. Ще сложа линк. Göster bakayım. Göstermeme de bana. Ne zaman dönecek? След кратка разходка по старата чершия, решихме да седнем за кратка почивка и да хапнем нещо леко сладичко, не баклава, а катмер. Това е сладкиш, който се прави с фино точени кори на ръка, разбира се, както е същите кори се използват и за баклава, само че има много по-малко захар и няма захарен сироп отгоре. Тоест, отваря се юшката, вътре се слага каймак, обилно се пръсва с захар и с кампаста. След това се затваря и се пече и се мали с масло. Така става лекичко, тъничко, като баничка, с по-нещо от каймак и шампаста. И също много често това се яде и на закуска. Ето го катмерчето, вече дойде. За жалост, когато ние дойдохме, беше точно обедната почивка на майсторът, който прави сладкишите. Не можахме да покажем точно как пари ли? Сжахме. И не можах да покажа точно как отварят или как растила тестото. Вижте колко е тънко. Вижте колко е тъничко. Това е просто един лист, голям квадратен лист тесто и вътре с ръка поръсват, както казах, захар, шампаста и млечен каймак.
след което отгоре го намазват, затварят го като плик, намазват го с масло и го пекат за няколко минути във фурната. Много е леко, много е свежо, има много хубав маслен вкус от пастъците. И въобще не е така тежко, както е баклавата, например. Сега това, което е интересно на този тип заведения, освен че има примерно няма чинии, това не е проблем. Проблемът е, че в Турция месото е много скъпо и когато седнеш на ресторант, обикновено грамажа на месото, било то шиш кайма или шиш месо, е около 100-150 грама, което лично за мен е много малко, тъй като аз съм свикнал в България да ядем големи порции месо, особено когато готвим в къщи, дори да кажем едно пиле сурис или някакво месо сурис, да кажем, телешко сурис, в моят случай, тъй като аз нямам свинско. Тук в Турция, тъй като месото е много скъпо и особено в югоизточна Турция, културата на храна включва много повече въглехидрати и зеленчуци, отколкото месо. И т.е. за да се нахраните хубаво с протеин, ви трябват, може поне 2-3 порции. Видяхте цените, можете да ги обърнете в евро и да разберете горе-долу колко струва в България. Другото, което искам да кажа е за киселото мляко, за айряна, е направен от кисело мляко от мандра, не е копешко мляко и леко киселе. В някои заведения може да видите, че отгоре има и като пяна. Тя се прави от специална машина, тук в случая няма пяна, видяхте само в ханата, обикновен айрян. Другото, което иска да кажа е за шишът кайма. Нали? По принцип има два вида, Адана и Урфа. Когато кажете Урфа, се казва и от други видеа, става въпрос, че каймата е просто чиста с сол и черни пипери, няма други подправки, няма зеленчуци в нея. Когато кажете Адана, обикновено вътре има накълци на ситно магданоз, чесън, лук и лют. И изглежда по-така червеникава каймата. И е дълго така, не е кюфте, ами е дълго като шиш. И хубавото, по-качествената кайма е когато е зърт кайма, а не обикновена кайма, смелена на машина. Зърт каймата е парче месо и към него парче мазнина, обикновено от опашката на агнето. Двете парчета се слагат на други, със специален нож, все такива въртеливи движения, се реже на малки парченци, така всъщност става на кайма. И това движение е зът. От него идва и името зът кайма. И е много по-вкусно, защото ядейки го усещате всъщност малките парченца месо вътре. Нали, не е като сплескана кайма, като пихтия, ми си е минимални такива парченца кайма и е по-вкусно определено.
Видяхте как направо ги изсипват върху хартията. А историята, сега мъжът ми разказа на това заведение, в миналото, преди да направят тези заведения тук от общината, заведението му на този човек, витянчето му е било много малко, нямало е работници, за да не се разхищава работна енергия. Той е решил така без привори, без чини, директно върху листите, за да не след това да не се налага някой да ги мие, директно събират и ги хвърлят. И по този начин е станал известен. Е по-интересно. Сега, след неговия пример на няколко други места пък започнаха да правят подобни неща, също до такава степен стигнаха, че на някои места дори не дават и велици и лъжици, ми направо с ръцете карат тежки. Lezzet olmasının nedeni bekletmiyorlar. Eti ayıyor, ayıklıyor, pişiriyor. Може да видите как Anında. Beklediği zaman Може да видите как каймата директно се разпадна, тъй като няма соя, няма нищо, има само парченца мазнина и месо. Може да се видите така зад каймата. А както видяхте от кадрите по-рано, месото не се обработва предварително, директно го режат и го изпичат и по този начин остава толкова сочно, може да видите просто колко сочна е паржолата. Не се губи от течността на месото. O zaman 90 dakikada elimde çıkar. Tam След тази хубава вечеря, елхамдулилlah, решихме да хапнем сладолет. Особено аз имам нужда, тъй като точно последната си хапка реших да пробвам една от лютите чушки. Само лекичко в крайчета да захапах и все още устата ми гори, въпреки че ядох хляб и хайрян, домати и какво ли още не. Ето го и сладоледа. Шекер. Това ми е любимият сладолет от шампастък. Има вътре наистина истински шампастък, само че газията му казват антепъста. Kaç gram? 100 Ели gram. bakayım göster. 100 gram böyle. Böyle mi istiyorsun? И веднага искам да ви кажа какво се случи, докато Елив блееше и държейки сладоледа в едната ръка, с другата ръка телефона и просто го изтърва и той падна на земята. След като тя се разрева, аз се скарах, все още тя ми е сърдита. Обаче човек, който ни продаде сладоледа, ето го зад мен, веднага го показвам, каза: о, няма проблем, ще ти дам още един. Демек, нали, ние без от него. Нали, това, че е паднал, като комплимент безплатно. И такива неща може да видите много често в Турция. Хората много обичат децата и като стане такъв инцидент, много често дават разни безплатни неща. Също така, по принцип, клиентите, знаете, са крале в Турция. Много турците обичат клиентите си. Така, това е един добър пример за човещина. Тамам. Вечер, когато светнат светлините, си има и определен чар. Тук на това място, където виждате, направиха този много голям парк. Преди това тук беше националният стадион. Тоест градския стадион е тук за газията, а в момента този красив парк. Where I've been and where I sleep, it's hard to find me. If you really want to, turns past that takes a cool side. Same ball cap, same moon boots. Ето може да видите парчетата шампастък. Вижте ги. Цели големи парчета шампастък. You can't live in a town this small. You can change your mind, but not your past. Every mile just feels like moving half. You can change my name in your phone. You can't live in a town this small. I moved on, but not too far. Just down the road from who we are. You can change your hair, change your street, but you cannot run the memories. Now
Намерихме си маса свободна. Доста е натоварено, има много хора, тъй като освен, че е лято, горещо и така нататък. Самото заведение се стопанисва от общината, тук в целия район. И е много ефтино. Отделно това се разхождат хора, както ще видите сега зад мен. Ето сега ще ми донесе чая. Те се разхождат просто така и разнасят чая. Ние след това, разбира, ще си го платим, но искам да кажа, че и без да сте си го поръчали, просто те идват постоянно около вас, се въртат хора, които носят чай и го предлагат. Например, в Истанбул съм имала опит така с покрайбрежната ивица, особено вечер. Просто се стоят хората и около тях минават хора, предлагат чай и на едни подноси, които ги държат така, от тук така на високо ги държат и табличката пълна с чай. И винаги съм се чудила как не го разливат този чай, защото доста бързо вървят. А за факта, че турците пият чай в тази жега, тук Газиантеп става 40 градуса, все още не е станало, но натам върват нещата. Вече температурите са 38 градуса през деня. Може би тук до 1-2 седмици ще видим и 40 градуса. И дори в тези жеги това не ги спира да пият чай. И сутрин, и вечер, през деня, през цялото време. В далечината видях един човек, който на главата си носи табла с симитчета, с гавречета. Мисля да го заснема и него. Само че ще се опитам той да не ме види, защото ако ме засече, веднага ще се долепи и ще предложи да си купим. А ние вече не искаме да ядем. Ето, хвана го, виждате го, нали? Ето там. Просто си стои с тепсията, голямата табла на главата с симитите. Ето го, тръгва. Пак за Истанбул ще разкажа за тези симитчета, гевречетата, които предлагат по улиците. Съм виждала там да ти ги предлагат чисти, т.е. само геврече. Отделно да ти предлагат вътре да сложат сирене, крема сирене или включително дори течен шоколад, нутела. И това винаги много ме очудвало, защото носят всички тези неща на главите си или по някакъв път в колички, така се обикалят и си ги продават. Мъжът пък си поръча турско кафе и сега то пристигна. По принцип, когато си поръчате турско кафе, то винаги задължително идва с чаша вода или в по-лъскавите заведения с бутилка вода, стъклена и задължително нещо сладко, например малко лукумче или пък някаква бисквитка, шоколадче в по-газарските заведения. Обаче тук, може би защото общинско е ефтино, дойде чисто кафе без вода, без шоколад, без нищо. Това беше всичко за днешното видео, приятели. Надявам се то да ви е харесало. Показах ви малка част от турската култура, по-скоро антепската култура във връзка с храната, особено лятото, задължителният сладолед, кебабите. Ако това видео е харесало, ударете ми по един лайк, напишете нещо в коментарите и абонирайте се за моя канал, моля ви. Ако все още не сте го направили, благодаря ви, така ми помагате да се развивам и да правя повече видеа. Също така може да споделите това видео в социалните мрежи с ваши приятели и познати. Елив! Довиждане и бъдете здрави!